Така, здравейте хора, ние ще снимам геймплей на шутер, там на мата, на играта шутер. Тук се стреляме с оръжия, както виждате, те са на нашите коли. Сега Тедо и сам аз. Това е Тедо, с него ще снимам, да бе също и с него ще снимам. Просто не ги знам къде са. Сега ще ти да направя малко меле. Аз подавам влата, бе, ба, мамо. Давай, Кемо, ти си мъж. О, как ги стрелкаш? О! Аз убих някой. Да, бе, с ракетите го взе. Чек, те ракети са бати шиварите, много ме дава. И така, както виждате, убих, това май ще го убия. И да, май. Да, убих го хора, но съм голям, съм про. А какво беше това? Той как ме уби, so fuck it. Вижте хора, съм на второ място, защото съм на... Как да ви обясня, много съм добър на тази игра. Тедо ни къртим тук. Тедо, бой по този с Ферарито зад мене. Как ме уби. Много гадно ме уби. Ой, че ли си са тези ракети? Оба! Спи някой си самоубих себе си също. Че отгоре е много стъп. Човек, трябва за първи път го игра с тези стрелките. Кеми! Кажи бе! Имаш ли? Да, снимам. Слаб съм, ама съм на 608 място. Аз съм на второ място, имам 17 кила, а не 16. 17 лева съм. Тедо, ти си по-малък лева от мене. Аз ли? Тедо. И сега ще им как още направим. Айде да се убиват по човек. Оу! Сол пакет. И Аз съм на първо те място. са педерашчетата, които... Те гледам се на първо баш. О, бати, колата ме пусто, бе. Аз съм с клуб. Колата клуб. Добре, двама срещу мене, аз да говоря човек. Видяхте ли как му избягах от ракетата? Ключове, кев батка. Човек, аз съм просто голям геймър на тази игра. Ето го Милен. Той си пише Кристиано Роналдо. Сега ще ходам, помагам, що ще умре. И... Сега ще гоня тоя шибан гейски педерас. Не по мене бе, бак. Бак ти тъпия дец, човек. И както виждате, умрях заради тъпото Милен. Милен те е виновен на тебе. Той стреля човек мене, аз не устреля, той стреля главата. Го има между краката. Го има между краката. Какво? Да го има между краката, викам. Става. Не можеш. Нямаш скор. Да е без, но трябва да имаш скор. Ай сега с цинизмите, хора. Айде да снимаме. Че до сега какво прави, бе? Ами снимаме! Прави се на ретард. Уау! Много я ги къртя тук. Ой, мате! Милен как ще умре, what Милен умря. Клас, смейте му са на Милен. Милен е на първо място, какво е това? Не, Милен е на първо място. Ти тук беше само убийството на стокмата. Снимате ли, хора? Давай. Има, брат. Той е другия човек, дете про. Не е про май, ама играй. Аз ли? Аз ще бягам. Бъди каза, че играеш, бъди благодарен. Аз не съм в сървъра, момчета, аз ми крашна. Сега трябва да съм с първото оръжие на прошва и взям. Тъпо е човек, аз сега не се играе на това. Аз смятам да звънна на моите да видя какво прави. Какво? Ама аз чуя как ти връзва такива момичета, като си ретард. Също съм я виждал, моли.
Може би е ретарди тя. Сигурно. И кой казал, че ме е вързала? Не ти ли е вързала? Я пуснала ли ти? Ама ли тя да. What the fuck, как умря? What the fuck, тя да много подлапи. Теро, аз отдавна го сменихте оръжие. Аз... Видя, Теро да не се блъсна в три кръгота. То между другото аз го сложих. Ми майки, ма ти ще би ся. Аз бати това оръжие съм толкова крив, че не знам как ще го убия, лата. Кристиан Роналдо ми човек, ти не може да вземеш Кристиан Роналдо. Кристиан Гия не може да вземеш. Айде, аз от начало почнах с 13 кило, какво се направи? И умиранията ми 49, кога бе? Давай, Теро. Само ние двамата ли сме? О, боже. Кои сме само... Как се пише? Ранго ли се пише? Не, Теодор ли тя стане? Не съм аз рангове, аз съм другия. Си гигант. Чакай, аз сам се убих, бе! Леле, майко! Читал дадите, Теодоре, къв си слабак. Аз съм с Човек, първата. това оръжие бе, много трудно да играя. Чукте си, бе. Аз съм с първата човек, ако искаш. И така, сега пак ще ги чупеме от бой. Аз бягам този индиктат, защото е голям гей. Както виждате, като светкавите са ми фърча като... Ането е Теро, няма го бил, защото е голям приятел. Ми спока губите, мисля. Сори, Теро. Ми спока го. Уау! Кема губите, само му пука гумите на къде. Бат, човек си спока ми гумите. Уау, как минах през ракетата, човек, и вас як. Ето го и да без, с него сега ще... Аз съм някакъв първат, не с първата. То как го изби, бе, правейки му. От ли си, брат? То живя, бе, оле, Кемо. Вижте какъв геймър съм, хора. Просто аз много съм от... И как... Оле, бат. Да, бе. Той не може... Той сега ще хвърля ракета и ще вземе, бе. Той като хвърля ракета и се обърни, сега ще вземе човек. Като хвърля ракета. Да, ти обърни, човек. Кемо, колко кило имаш, бе? 17 ли? Да, кило. Чете. Драгай. Аз си ти гам заради ракетата, човек. Аз съм на второ място, е! Защо такива? Пак мамата иди. Горе, а това е брат ми, който много реве. То не е много, то постоянно реве. О, бата, взех да го... Той бих ми... Аз мене ли Теодор убих? Майче уби мен, браво. За ти жив ли си, бе? Не, аз скочих, че хвърлих си ракетата и като тазих и аз съм рад. И да ти харесал, бата. Скочих, човек, взехте, ме, хвърлих си ракета, взехте и аз съм яка, ма ми стана яка. И това беше нашия геймплей с 4 тъпчаги. И така, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. За най-големия пич да без 182, дайте за него. И това беше края на моя клип.